я тандит афани, партима мармалди, тандит афани, партипа мармалди, я тандит Щастие ти на мен пожела, ето днес ти ме виждаш така, татко ти своя син го поздрави, на жена случиле. Радвам се за двама ви сега, че видяхте и вие любовта. Цял живот съм ти давал примера, щастие имайте. Най-красива на света си е моята жена, най-щастлив е този мъж, срещнал любовта веднъж. Днес за нея пиеме, всички тук поръчвайте. Най-красива на света си е моята жена, за сърцето тя ще ми е рай, нея ще я пазя аз до край. И сълза не бих допуснала с дори в нейните красиви очи. О, како проблеми ви даде, вие пак заедно дръжте се. И съдбата отстъпва пред това. Thank you.
Yeah.
Петрикина, ще представям най-новия клип за 2017 година и чека Лака! Тупа!
енергията, най-добрия. Yeah.
Thank you.
Ще направи едно поздравче, ама вие стойте! Този човек е тук на